Благодарим ти за тази вечер, за това, че ти си верен и истинен. Благодарим ти за твоята милост. Благодарим ти за твоята истина, че трае до века. Боже, ние ти се покланим и ти благодарим за великото изкупление, което ти изработи на Голгота за нас. Благодарим ти за святата кръв на Исус, че поради тази кръв ние стоим тук този ден, Боже, тази вечер. Благодарим ти за великият изкупител, за великият спасител, за нашия Господ Исус Христос. Отче, благодарим ти за твоята божествена любов, която, Боже, изпрати Спасител на света. Благодарим ти, че можем да бъдем осиновени чрез Исус Христос, изкупени в кръвта на Исус и запечатани в Святия Дух. И ние ти благодарим. Благодарим ти за възкресението. Благодарим ти за победата, за триумфа на Голгота. Благодарим ти, че смъртта не можа да те задържи в гроба. Благодарим ти, че ти, Господи, победи Сатана. Чрез смъртта си ти порази този, който имаше властта на смъртта. И ние ти благодарим, че ти триумфира в твоята святост, в твоята слава. Благодарим ти, че смъртта не можа да те задържи в гроба. Благодарим ти за проливането на твоята свята кръв. Благодарим ти, Татко, за това, че Исус, когато отиде горе, Боже, Той се яви с своята свята кръв и извърши вечно изкупление за нас. И благодарим ти, Отче, тази вечер за това Божие присъствие на това място, за присъствието на Святия Дух. Ние отдаваме славата на Исус Христос, защото поради святата кръв на Исус, Божият Святи Дух е на това място. И ние приветстваме Божието присъствие на Святия Дух тази вечер на това място. Величествен Святи Дух, о, ние те приветствам на това място и ти благодарим за твоята верност, за твоята святост, за твоята благодат, за твоята светлина и за твоето действие, което е на това място. И ти благодарим, че твоето слово е утвърдено на небето до века. Защото ти си казал, че там, където са събрани двама и трима в Твое име, там си ти посред тях, чрез духът си. О, ти ходиш сред църквите, ти държиш ангелите на седемте църкви в твоята ръка. И ти си този, който ходиш сред църквите. И ето ние ти благодарим, че ти си тази вечер тук на това място. О, ти си вездесъщ. Ти си се присъстващ и ние отдаваме всичкото поклонение, всичката слава, всичката почет. Ние отдаваме на Божият Син, ние отдаваме на Бог Отец цялата слава. И да, ние изповядваме тази вечер, че Исус Христос е Господ в нашите животи. Исус Христос е Господарят на нашите сърца. Исус Христос е Господ на това събрание. И ние отдаваме всичкият поклон и всичката слава на Господ Исус Христос. Достоен е Агнецът да приеме слава, почет и благодарение. Достоен си, Исус, за цялата слава, защото ти единствен си пролял твоята свята кръв и ти си ни изкупил, си направил царство свещеници. Халелуя, да бъдем люди на всемогъщият Бог. О, ти си ни извел от царството на тъмнината, Божие, и си ни прибавил в царството на светлината, Господи, в царството на Твоят възлюбен Син, да отразяваме, Господи, Твоят характер, да отразяваме Твоята светлина, Твоята слава. И ние ти отдаваме цялата слава, че не сме сега на някакво място, където вярваме в някаква странна религия, но ние стоим пред нозете на Святият Бог. И ние ти благодарим, че сме изкупени от ръката на противника. Ние ти благодарим, че сме изкупени, избрани, Боже. Халелуя! Отдаваме ти славата, че не сме сами тази вечер, че не сме сираци, а ние ти благодарим, че ти си изпратил Святия Дух. И, о, Господи Исусе, това ти струваше. Твоят живот на кръста, Твоята свята кръв бе пролята, за да не можем ние да бъдем сега сираци, лутащи се, като останалите човеци в света. Но ти, Господи, промисли план за спасение. И аз ти благодаря тази вечер, че ние сме на това място поради Твоята свята кръв, поради Твоята любов, Отче, и поради действието на Святия Дух. Благодарим Ти, Боже, и за Твоето свято слово тази вечер. Отче, аз си признавам моята немощ като човек. Аз си признавам, че съм пръстен съд и се смирявам, Боже, в Твоето подножие и отдавам поклонението и славата на Исус Христос. И аз се моля, Отче, да укрепиш моите немощни уста, защото съм само един човек, безполезен слуга и пръстен съд. И аз признавам тази вечер, че превъзходната сила от Бога. Святи Дух, аз те моля, не аз да говоря, но Ти да говориш чрез мене. И аз се моля, Татко, в името на Исус, нито един от нас да не излезе същият, но ние да бъдем трансформирани и променени, Господи, от силата на Твоя Дух и от истината на Твоето Слово. Моля Те, в името на Исус, ето аз предавам това събрание
на Святия Дух, на управлението и водителството на Твоя Дух. Нека Твоят огън да се запали в сърцата. Нека Твоят огън да започне да гори в сърцата. И аз се моля тази вечер в името на Исус. Нека пробив да има на това място. Нека всяка тъмнина да бъде разчупена в името Исус. Нека всяка верига окола да бъде струшена в името на Исус Христос. Нека огънят и силата на Святия Дух, Отче, тази вечер да минат. Нека вятърът на Бога, нека вятърът на Святия Дух да започне да шуми в нашите животи. Нека в името на Исус Христос духовете ни да бъдат съживени, животите ни да бъдат трансформирани, така, защото ние да гледаме величието на Твоята слава и да бъдем преобразявани според същият образ, от слава в слава, от сила в сила, да отразяваме Исус Христос Господ в нашия живот. И аз Ти благодаря за тази вечер. Благодаря Ти за това събрание. Отче, в името на Исуса, нека Твоята сила, Господи, да минава от сърце на сърце, да докосва всеки ум да бъде свободен, всяко тяло да бъде изцелено тази вечер в името на Исус Христос. И нека всяка душа, всеки гнет да бъде разчупен в всемогъщото име на Исус. И да, ние Ти благодарим, че Исус Христос е същият. И аз Ти благодаря тази вечер. О, Боже, че Ти помаза Исус със Святия Дух. Ой, със сила. И Той прикаляше да прави благодеяние, да изцелява всички угнетявани от дявола. Благодаря Ти, че същият Исус е тази вечер тук, чрез Святият Си Дух. О, ние се покланяме, ние отдаваме славата, ние отдаваме почита на Тебе всемогъщият, на Тебе истиният, на Тебе святият. Халелуя! На Отец, на Сина и на Святия Дух, вечна слава. Да, ние признаваме, че царството е Твое, силата е Твоя и славата е Твоя, всемогъщи Божие. Халелуя! Благословенно да бъде святото Ти име. О, благословенно да бъде святото Ти име. Аз смъмрям духове на религия в името на Исус Христос. Аз смъмрям всеки дух на тъмнината в името на Исус Христос. Нека огъня, светлината и силата на Святия Дух, о, халелуя, да царува на това място. Божият огън. Ние казваме да бъде Божията воля тази вечер за всеки един човешки живот. Да дойде Божието царство. Халелуя, в сила и в слава тази вечер. Така, защото Исус да бъде прославен, Исус да бъде издигнат. И аз се моля всяко едно сърце да бъде изцерено, всяко едно сърце да бъде изцерено, всяко огорчение да се замине тази вечер в името на Исус Христос. Всеки гнев да бъде разчупен в името на Исус Христос. Халелуя, така че наистина, Господи, Исус да приеме цялата слава. Исус да приеме цялата слава. Халелуя. В името Исус ние попросихме всичко това и Ти отдаваме славата Божия. Нека всички Божии хора да кажат Амен. Амен. Халелуя. Обичам да го кажем, ще го кажа. Жив е Господ, благословена да бъде канарата ми. Амен. Бог да я благослови, можем да седнем. Аз за първи път съм тук, някои аз ги познавам, други не ги познавам и затова ще се представя тази вечер. Аз се казвам Янко и съм от Раковски, от църквата на пастор Венемин. От местната църква, по-точно така, да кажа. И се радвам да бъдем заедно събрани. Слава на Бога. Благодаря на Бог, че имам възможността да споделям Слово. Ние бяхме така, оженихме с моята съпруга, една малко така, просто едно свидетелство. И имаше момент в нашия живот, в който ние бяхме така в Испания. Някой от Пампоро може би го знаят, но има хора, които не го знаят. И бяхме там за определено време и през цялото време така в сърцето ми е било България. И в крайна сметка това, което е в сърцето ти, определя посоката на живота ти. И малко преди да се върна, аз бях развълнуван. Бяхме там за време и там се родиха нашите деца. Благодаря на Бога за прекрасната съпруга, която имам, и за прекрасните деца, които не са сред нас. Те са сега вкъщи. И там се родиха в Испания. Но в сърцето ни беше да се върнем в България. Просто това нещо гореше. Никой не е дошъл по някакъв начин да ме пророкува и да ми казва, нали, така казва Господ. Аз не отричам тия неща, но искам да кажа, че имаше едно много силно свидетелство в сърцето ми да се прибера и така да бъда
в полза на народа ми, ако мога така да кажа с простички думи. И ние се прибрахме и аз вярвам, че Бог има план за всеки един човешки живот. Искам да ви кажа, че от както сме се прибрали, между другото беше време, когато аз просто чух Божия глас и той беше по този начин, докато ни се прибереш в България и не започнеш от там, където си спрял другата част от моя план, ти няма да можеш да я видиш. Така че в крайна сметка ние бяхме за едно определено време и пак казвам през цялото време, просто сърцето ни беше в България. И аз вярвам, че Божията воля за моя живот минава през това да съм в България. И аз се радвам, радвам се за това, че съм в Божията воля, в Неговата съвършена воля. Радвам се за това, че мога да бъда част от местна църква и да бъда под авторитет на пастир. И това е нещо невероятно, защото ние влизаме в царство. Нали така? В царството има иерархия. Като главният цар, върховната власт е самият Бог. И просто, гледайки Божието Слово, виждайки, как да кажа, характерът и отношението на Бога, просто ние виждаме, че Неговата дума е неоспорима. Ние виждаме, че когато Бог погледна по Ноевото време и видя всичкото това нещо, Божието сърце беше наскърбено. И Бог реши и каза, краят на всяка твар се определя от мен. И ние виждаме, че Неговото решение, Неговото Слово се изпълни. Малко по-късно ние виждаме в Библията, че когато Моисей се греши, Моисей беше Божий приятел. И тази вечер аз ще засегна някои неща за неговия живот. И това, което просто искам да кажа, нахвърлям тези неща набързо, за да преминем по-нататък. Това, което искам да споделя е, че Бог, когато реши дадено нещо, когато дойде моментът и самият Моисей се греши, тогава ние виждаме просто, Бог му каза, няма да влезеш в земята. И не мисля му не повече. И с други думи, това нещо довежда, как да кажа, един здравословен страх от Бога, че Бог не е човек и че не можем да се правим каквото искаме с Бога. Бог е свят, Бог е славен, Той не е човек. И въпреки, че този човек беше имаше такава невероятна близост в неговия живот, Бог дойде и го дисциплинира. Ние виждаме в живота на Саул. Самуил цялата нощ плачеше. Казваше, Господи, това е човекът, който ти избра. Бог каза, не да плачеш, аз избрах друг човек. Всички тия неща и други примери, които виждаме от Библията, просто говорят за това, че Бог е добър, но Той е сериозен. Амин? Искам да кажа и нещо друго, че когато ние се прибрахме, вижте, в нашия живот, четейки Библията, ние трябва да видим и да разберем, да се учим на Божиите пътища. И имаше така една картина в моето сърце. Вижте, когато ние идваме при Бога, нашето сърце е като една къща, като един дом. И знаете, че това, което Исус казва, когато нечистият дух излезе, той обикаля през тихи безводни места и той не намира място на покой и иска пак да се върне. Една къща от какво има нужда? Вижте, 91 година аз съм приел Исус Христос за мой Господ и Спасител. Бог дойде в живота ми. Живота ми беше тотално трансформиран. Аз бях човек, който просто се занимавах с окултизъм, с йога, с медитации, с бойни изкуства. И бях буквално в това нещо, как да го кажа, в зоната на здрача. Демони идваха и ме мъчиха. Аз го казвам и съм го казвал, защото аз никога не искам да забравям къде съм бил. И какво направи Той за мен. И просто благодаря на Бога за това, че беше време, 91 година, когато аз бях, имаше един такъв много труден момент в моя живот. Много труден момент. И аз се обърнах към Бога. Бях сам в стаята. И казах, Господи, кажи ми какво да направя. Защото наистина дявола беше смачкал. Нито пушех, нито пиех. Нямах проблеми с тия неща. Обаче се занимавах с окултизъм. Занимавах се с бойни изкуства, с йоги. Днес има млади родители, които с лека ръка пускат децата си. Просто една скоба искам да отворя. Искам да ви кажа, че бойните изкуства не са етап работа.
макар че аз не съм бил много напреднал, не претендирам, но факт е, че аз се занимавах и исках да напредвам. Бях жаден за това нещо. Бях жаден за духовна сила. И понеже ние търсих на правилното място, тя дойде в живота ми, но не за добро. И не знаем, че двете царства, царство на светлината и царство на тъмната, те са реални. И аз опитах от царството на тъмнината. Искам да ви кажа, че всяка нощ бях измъчван от демони. От 10 вечерта до 5 сутринта бях измъчван от демони. Накратко просто отварям една скоба за моето свидетелство, за да знае просто цялото събрание, откъде излизам и какво е било състоянието ми. Исус дойде в живота ми. По какъв начин? Когато всичкото това нещо ставаше в моя живот и аз реално усещах това нечисто присъствие. Той идваше и ме мачкаше всяка вечер. Реално бях измъчван от нечисти духове. И аз не знаех какво става. А в същото време аз упражнявах някакви енергии и се опитвах да лекувам хора и така нататък. И виждах това нещо в моя живот. От една страна уж помагаш на хората, от друга страна просто си измъчвам. Нещо не е наред. Хората го наричаха енергия. Сега го знам, че това енергия, това са реални духовни личности, които са заблудили хората. Нали? Ние ги знаем тези неща. И тогава аз се обърнах към Бога и казах: Господи, кажи ми какво да направя. И малко след това, едно малко дете, което беше от 4-ти клас, дойде и започна да ми говори за Бога. И аз се очудих колко малко дете и как знае нещата за Бога. Слава на Бога! И той беше от нашата църква. От църква Емануил. 91 година. Още нямаше църква в Раковски. И тогава, докато ми говориш за Бога, той каза: ти си мъртъв в твоите грехове и трябва да се покаеш. Защото аз питах Бога: Господи, кажи ми какво да направя. И вижте, Исус каза: ако вие приемете малките деца, мене приемате, който приеме мене, приема този, който ме прати. Така че Бог ми спрати едно малко детенце. Да ме каже, че аз съм мъртъв в моите грехове. Слава на Бога! И същия ден той ме видя за втори път и започна да плаче. Сега, като се върна лентата назад, аз разбирам, че Исус е плакал през неговите очи. Исус имал състрадание. И вижте, знаете ли, когато аз бях там, някой дойде и ми каза, че трябва да се покая, че имам нужда от Исус, и той взе да плаче за мен. Аз знам, че това беше Божията любов, Божието състрадание и Божията милост към мен. Исус ми подаваше ръка. Разбирате ли? И сега, когато Исус Христос, когато аз отидох и той взе да ме кане на църква, ще дойдеш ли? Той ми благовества и ми каза много кратко, точно ясно: ти си мъртъв в твоите грехове и трябва да се покаеш. Това е посланието на Библията. И тогава, когато той ме покани за първи път, аз отидох. И когато видях събрани хора, видях едни светли хора, лъчезарни, излъчващи нещо друго, различно от света, и аз не знаех какво е това нещо. И седнах там някъде отзад. Пастор Ненков все още беше жив. Пастор Иван проповядваше с брат Паскал. Това са, нали, брат Паскал вече, той е на друго място. И тогава, след проповедта, попитаха кой иска да приеме Исус. Има някой, който е за първи път тук, иска да приеме Исус. И аз дигнах ръка и станах и отидох да приема Исус. Моята душа беше измъчена от демони. От медитация, от йоги, от бойни изкуства. Това са атрибути на дявола, чрез които той хваща хората. И практикуване на вкарване на енергия в телата на хората. Просто, нали, това са демони. Тези енергии по-късно видях, че нечистите духа измъчват хората. И толкова ясно Божието Слово го казва, кой те измъчва. Това е толкова ясно, нали, Божието Слово го казва. Когато станах и приех Исус, искам да ви кажа, че беше нещо невероятно. Този Исус Христос, Той е жив и реален. Искам да ви кажа, в момента, в който го приех, просто очите ми се отвориха. И снощи на събранието го казах, буквално когато излязох, очите ми за първи път, чувайки птичките, виждайки дървета, казах: вау, колко е всичко хубаво това. И просто Бог дойде по невероятен начин. И аз толкова се радвам и казвам: благодаря на Бога за това нещо, че мога да бъда спасен и да бъда част от Христовото тяло. Защото когато Бог
ме спасява, той има предвид. Вижте, аз вярвам, че както Бог е определил една къща, ходиш, работиш и се връщаш в една къща. Така, когато се нараждаш в Царството на Бога, Бог е определил за теб една църква. Амин? Амин. Защото има, как да кажа, и Словото го казва, скитащи звезди. Хора, които скитат от църква на църква и не могат да се намерят място. Това е както едно дърво, което е посадено там в двора и то не се мести всеки ден във всяка една къща. То си знае стопанина, то там, когато е засято, е поливано, обработвано, обрязвано, пръскано и там е където дава плод. И аз вярвам, че Господ както казва в Исаия, Бог ни насажда в дома Господен като дървета да зеленеем, обаче не само да зеленеем, обаче Той чака да дадем плод. И този плод да се види и да го вкусат, защото както аз бях там, мачкан от демони, така сега вънка има. И на мен ме пука за тези хора. И сърцето ми копне, искам и съм решил и съм казал, не искам да пропускам нито един шанс. Докато пълна вода има хора там, просто аз отивам и благовествам. Искам да нося благата вест, защото както аз бях измъчен от демони, докато пътувам и се качи някой в колата, това означава, че този човек има нужда от Евангелие. Докато чакам на спирката, едно време, докато се прибирахме по спирките, ние пеехме песни, молихме се на езици, кръщение получавахме в автобуса, благовествахме на хората и не по 5 минути, 10 минути да се свиваш, по 2-3 часа без да спираш, просто се лееше живата вода. И аз ви казвам, живеем в дни, в които просто Бог приготвя сцената за едно тотално историческо съживление, което планетата Земя не познава. И аз искам да бъда част, активна част, Библията казва, да бъдем паменни по дух. Да бъдем паменни по дух. Да имаме хъс, да излезем отвънка. Амин. И да носим благата вест с огъня на Святия Дух. Това иска Бог. Защото има, вижте, ние пеехме песента, ние го наричаме Татко. И знаете ли, че неговото сърце копнее всички тези отвън да го наричат по същия начин. Затова казва не Отче мой, а казва Отче наш. Затова казва, че Бог възлюби светът. И Той изпрати своя единороден син. Не за да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. Така че ние сме тук. Ние сме влезнали в царство. Библията казва, че Той е Господ на господарите и цар на царете. И аз искам не просто само да, ние сме на църква, да, ние ще чуем Словото. Обаче всичкото това е, за да можем да излезем навън и да занесем Евангелието. Защото очите на Бога са навън. Да, те са тук, да, Той ни гледа, да, Той чува молитвите ни, но Божият план е свързан с спасението на тези, които не са спасени. Така че аз бях там, в тъмнината, мачкан от демони. Вижте навънка, когато ние излезем, ние трябва да гледаме на хората през призмата на това, което Библията казва, през призмата на Божията любов, през призмата на Божието състрадание. Вижте, Исус гледа на света. И вижте, когато в 9 глава, на краят на Матея, Той казва, когато Той видя хората, Той се обърна и ги видя оттрудени, обременени, като едни хора, като овце без пастир. И тогава Той се обърна към учениците и казва, жетвата е изобилна, а работниците малко. Малко са тези, които искат да остават всичко и с пламенно сърце. Вижте, апостолите бяха хора, казва Петър в 19 глава. Господи, след срещата с младия човек, който беше човек с много имот. Господи, ние казва, които оставяхме всичко. Какво ще стане века с нас? И Той им казва, във времето на обновлението, вие ще седнете на 12-те престола, да съдите 12-те Израилеви племена. Тоест позиция в Неговото царство. И вижте, и Той продължи и каза, и всеки, който е оставил. Аз бях в моят малък Египет. Затова просто одея казах и започнах с това. Испания за мен беше един мой малък Египет. Но аз нямам мъка за този Египет. Вижте, вълнувам се. Дори искам да ви кажа днешния ден какво стана. Имах така, как да кажа, не толкова много скъпа, но все пак е скъпа кола. И знаете ли, радвам се. Вижте, забелязвам един процес в моя живот. Защо го казвам това нещо? Вижте, Той каза, след като Петър попита и каза, а какво ние ще получим? Исус им каза, вие ще седнете на 12, в времето на обновлението, вие ще седнете на 12-те престола, да съдите 12-те Израилеви племена. И Исус продължава и стига до наши дни, за нас, за теб и за мен. И Той казва, всеки, който е оставил. Разбираш ли, братко и сестро, тая вечер, че има неща, които трябва да останат. И нашето сърце е като тази зала. Вътре, в това сърце,
което е като тая зала, има ежедневни грижи, които когато дойдат и станат приоритет до такава степен, че като уния хора от Лука 14 глава казват: остави ма, сега се ожених, остави ма, имам бизнес, остави ма, имам волове, всичкото това не беше лошо, но когато тези неща влезат в сърцето и вземат приоритет, Исус каза, че това са тръни, които заглушават духовния живот с Бога. Искам да ти кажа тази вечер, че целта да бъдем на това място, ние трябва да се събуждаме всеки един ден. Беше тук преди седмица и нещо, когато се събудих и започнах да търся Бога. Искам да ви кажа, че това, което преживявам и просто съм насърчен, искам да ви го споделя, той като едно свидетелство. Беше наскоро, когато аз реших да открия, просто на основание на Божието Слово, отидох и просто реших, беше след един седмодневен пост, пастора беше обявил, и след този пост аз разбрах, че имам нужда от истинско радикално покаяние в моя живот. Вижте, може ли някой човек да каже: 91 година очистих къщата си и няма проблем? Какво искам да кажа с това? 91 година се покаях. Какво означава това? Вижте, аз се молих, викам: Святи Дух, води ме в покаяние. Аз искам истинско покаяние, защото разбирам от Божието Слово, че когато аз се покая истински, Библията обещава и казва, че Исус Христос ще ме кръсти в Святия Дух и в огън. Кръщението в Святия Дух не само говори на езици, брати и сестри. О, да, това е белег, че ние сме изпълнени с Духа. Но езиците могат да са там и присъствието огъня да го няма. Затова Библията казва: в солнцето не угасяйте духа. Духа е представен като един огън. Има много символи, като вода, която излиза от храма, от Езекил 37 глава, мисля, че беше, няма да отварям. Но той също е даден и като вятър, и като огън. И аз искам огъня на Бога върху моя живот, защото Евангелието трябва да се носи в силата и в огъня на Святия Дух. И разбирам, че за да дойде това нещо, аз се нуждая от тотално, радикално, истинско покаяние. И поревнувах, защото Библията казва: бъди ревностен да се покаеш. И вижте, покаянието, аз си го представям. Аз живея в къща, но тая къща всеки ден има нужда от поддържане. Първото, от което тя се нуждае, е Господар. Затова казва нечистия дух, когато излезе, той претендира, той е бил там господар, но той не е истинският господар. Исус Христос е истинският господар. Господар означава, вижте, в Стария Завет, тези роби, които искаха да останат в дома на господаря, Изход 20 глава или 21 го казва за закона там, за всеки един човек, който е казва, понеже вика, ако този човек възлюби напълно господаря си, нека съдиите да отидат при градската порта, да промушат ушите му и той завинаги ще остане в дома на господаря. И това ставаше след 7-та година, което означава 7 години след моето повярване. Аз трябваше да взема решение дали да остана. Какво означава да останеш в дома на господаря? Вижте, в Битие 35 глава говори и казва, Яков каза така: да отидем в Ветил и да живеем там. Какво означава това нещо? Ветил означава Божий дом. Да. Какво означава да живее в Божия дом? Означава живота ми да бъде посят в местна локална църква, да бъда авторитет и моят живот да служи за благословение и в служба на Бога и на братите и на сестрите. Тотално посвещение. Това е, което аз вярвам, че означаваше, когато ти си възлюбил твоят господар и съдиите отиват и те промушват ухото. И тогава ти оставаш завинаги, което означава белегът, който Бог иска. Това е нашето посвещение. И вижте, преди няколко дена, докато просто се събужда, просто чух. И то беше това: моите хора трябва да бъдат с обрязани сърца. Бог иска хора с обрязани сърца. И вижте, връщам се на покаянието. Какво означава това нещо? Покаях се 91 година. О, не! Да, аз приех Исус и Той влезе в живота ми. Но аз имам нужда. Имало е деди преди мен. Те са били идолопоклонници. Някой може да са убивали. Аз не знам. Идвам от семейство, където хората не са приели Христос. Те са имали някакво религиозно съзнание, но те са отделени в тъмнината. И вижте, аз започнах, защото, вижте, Исус обяснява и казва, когато Той изрежда за почвите в сърцата, Той казва, че втората почва, тя е почва, която има корена не надълбоко. Какво иска да каже с това Господ Исус? Няма задълбочен живот с Бога. С други думи, ако говорим от гледна точка на това нещо и пречупим през призмата на това второ сърце и говорим за покаянието, с други думи, повърхностно покаяние.
Няма дълбочина на покаянието. Аз искам истински да се покая, което означава, че на първо място моята къща, моят живот, моето сърце има нужда от Господар. Затова никога не трябва да оставяме къщата ни, т.е. сърцето ни, живота ни без Господар. Исус Христос е Господарят. Амин. Исус Христос е Господарят. Цар на царете и Господ на Господарят. Върховната власт в нашия живот трябва да е Исус Христос. И вижте, след като къщата има Господар, какво означава това нещо? На този Господар аз трябва да му се покорявам. Той казва, защо ме зовете Господи, Господи, не вършите това, което ви казвам. С други думи, ако искам да бъда под господството на Исус и Той да бъде Господаря, означава едно истинско тотално смирение. Едно истинско тотално покорство. И вижте, къщата, освен че има нужда от Господар, от какво има нужда къщата? Говорим за покаянието. Има нужда ежедневно тя да се почиства. Вижте, ако ви кажа от 91 година до този момент колко боклук съм изхвърлил от къщата, разбираме ли за какво става въпрос, когато става въпрос за покаяние? Ежедневно има неща, от които трябва да се очистваме. Има неща от миналото, преди да повярвам. Аз не съм ги казал на никого. И аз отидох пред Бога на основание на Яков 5.16. Това го говорих в Пловдив, го казвам и тук. Искам да ви кажа, отидох и казвам, ще взема един лист, един химикал и записвам всички грехове преди моето повярване. От дете, откакто се помна, до ден днешен, с точка и запитайка, всичко. Аз няма да питам вие дали сте го правили. Аз искам покаяние в живота ми, защото искам Бога. Вижте, бях в чужбината, там мислех по един начин и когато бях там и се казвах, о Боже, аз искам камион, искам магазин и Бог ми даде камион и магазин. И сега какво ще правим? Ще правим търговия. В храма на Бога бяха влезнали хора, които правяха търговия. Вижте, Исус какво направи с тях. Изпъди, защото това не беше място. И вижте, това беше Божият храм в Стария Завет. Исус влезе. Защо казва ревността за твоя дом ще ме изяде. И преди няколко дена искам да ви кажа, докато така оценям времето с Бога, то е толкова скъпо. И разбирам защо Моисей е направил скинията, т.е. шатъра за срещане вън от стана, за да може да има среща с Бога. Казваме, най-ценното време в нашия живот трябва да бъде срещане с Бога. Амин. Там е откъдето започват нещата в нашия живот. Там е където просто ние наистина... Вижте, това, което... когато ти го чуваш от човек, да, ти можеш да кажеш, дай амин, но когато го чуваш от Бога вътре в себе си, че ти си създаден да имаш връзка с Бога. Ти си тук, всеки един ден, когато се събуждаш, ти трябва просто да се събуждаш това нещо. Аз съм създаден, чудно и страшно съм направен. Така казва Давид, само те дъхме от Святия Дух. Ти си чудно и страшно направен. Независимо къс дебел, нисък, без коса, с коса, няма значение. Чудно и страшно си направен. Бог те обича и те е направил точно какъвто си му трябва. С тези дарове, по този начин, с тая коса, с това телослужение, ти си точно така моделиран и направен по Божия образ и подобие. И чуй предназначението. Събудих се и толкова ме насърчи това нещо. Моето предназначение, твоето, нашето предназначение, да имаме връзка с Бога. И заради тая връзка с Бога, вижте, бях в чужбината, търсих неща. Знаех, че ще се върна в България. И в чужбината гледах по един начин. Исках магазин и камион. И Бог ме благослови. Обаче, как да кажа, аз вярвам, че във времето ние трябва да израстваме. И както преди малко казах за сърцето, нашето сърце е като това помещение. И всичките тези хора вътре, вижте, ако сме много сега вътре, и Исус иска да влезе, Той като влезе и натисне вратата, ще види, че няма място. А Библията казва в Откровение, че Той чука на вратата и казва, отвори ме, за да вляза да вечеряме заедно. Вижте, това е желанието на Бога. Защото това показва целта, с която сме направени. И когато Исус влезе в храма и взе бичове от върви и прекатури маста на среброменителите и маста на тия, които продаваха гълъбите, и казва, писано е, домът ми ще се нарече молитвен дом. Това не е някой друг, а Бог, който идва от вечността в човешко тяло, влиза на това място, където е определено. Защо Той ревнува за това нещо? Той казва, писано е, домът ми ще се нарече молитвен дом за всички народи. Какво означава това нещо? Хора, целта, с която сме създадени, е да имаме връзка с Бога. И Бог ревнува да има връзка с теб.
И когато ние идваме на това място, аз го говоря сега в контекста на църквата. Когато идваме на това място, осъзнаваме ли, че той ревнува за домът си? Защото Вирей казва, неговият дом сме ние, ако удържим твърдо до край дразновението си. Негов дом сме ние. Вижте, той дойде в Стария Завет, там където беше храмът и разбута хората. И това беше неговата ревност. Защо? Той каза, това място съм го определил, за да мога да срещна с моите хора. За да мога да имам връзка с тях. Когато Адам се греши, той изгуби връзката си с Бога. Чуйте, и всичко останало е резултат от това нещо, че ние изгубихме връзката си с Бога. Бедност, болест, проклятие, смърт, убийства, всичките зли неща са резултат от една причина. И аз се разбирам. И вижте, това, което забелязвам, днешния ден ми се случи. Аз имам една Шкода Октавия. Тя е скъпа кола. И днеска благодарих на Бога, че той отмахва още един идол от живота ми. Имах пушка, имах папагали, имах камион, имах магазин. Всичкото това. За какво става въпрос? Вижте, когато чета Евангелието, аз виждам, Исус казва, и всеки, който е оставил. Има първо едно оставяне и след това получаване. Чуйте, колкото повече ние изпразваме себе си от човешките неща, когато Исус влезе в храма, той нарита тези човешки неща. Той каза, тук трябва да има място само за Божиите неща. И това днес е нашето сърце. Нашето сърце днес е като тая зала. Вътре има много ежедневни неща, на които са дадени приоритет, следствие на което духовният живот е заглушен. А целта каква е? Библията казва, че ние краят на всичко е наближил. Казва, живейте разумно и трезвено, за да се предават на молитва. Защото каква е целта на Бога? Целта на Бога е да имаме връзка. Ето за това казва, живейте разумно и трезвено, начинът на живот определя дали да имаме тази връзка и този молитвен живот. Бог иска. И ето за това казва това нещо. И вижте, разбирам едно нещо. Днес имам, вижте, когато дойдох 91 година, аз се впечатлих от това, че има хора мощно употребявани, чудеса и знамения. И ушите ми бяха като едни пеленгатори. Аз гледах просто това нещо. Виждах Святия Дух как действа в различни служения. И казвам, вау, невероятно е. И казвам, и аз го искам. И преживявах Бога. Обаче, вижте, Бог казва така. Исус казва, когато виката поканат някъде, отиди и седни там отзад. С други думи, когато си дошъл в моето царство, седни отзад. Има време. И вижте, процес ние трябва наистина да преживяваме, как да кажа, вярвам, че ние трябва да преживяваме една промяна, както къщата ни, която се нуждае всекидневно от очистване. Не мога да кажа 91 година очистих къщата си, къщата ми е чиста. Същото днес звучи, 91 година се покаях. От тогава трябва да тръгне един процес на освещение. Всеки един ден трябва от тая къща, т.е. от това сърце, днеска едно е излязло, утре друго е излязло. Знаете ли защо? Колкото повече място правим в сърцето си, изхвърляме човешки неща, процесът освещение, целта е сърцето да бъде очистено, да бъде добра почва, да Божието Слово като влезе там, да даде стократен плод. И Бог какво казва? Исус казва, когато аз дойда, когато видя, че моето Слово е приоритет, и когато видя, че този човек тотално се е покорил на Словото ми, Отец и аз ще дойдем и ще направим обиталище. Амин. Целта на Бога е ние да бъдем обиталище на Бога. И когато излезем, Исус каза, аз не върша нищо от себе си. С други думи, Бог чрез нас иска да докосне тези хора. И аз вярвам, че сърцето на Бога копне и страда за тези хора, които са отвънка, защото Исус плати най-високата цена. И вижте, нашето сърце, като това място, всеки един ден, този процес на освещение, както чистим къщите си, всеки един ден, всяка една домакиня, мъжът прави танкове, прави довари и различни неща. Всеки ден за благото на къща, жената чисти пере, оправя, за да може къщата да е в кондиция. По същия начин трябва да е нашето сърце. Всеки един ден от нашето сърце има боклук, който трябва да излезе. Съгласни ли сте? Да. Амин. Има боклук и това е процесът освещение, защото той казва, без освещение никой няма да види лицето на Господа. Търсете мир с всички хора. И онова освещение, без което никой няма да види лицето на Господа. Процесът покаяние. Вижте, това е едно истинско покаяние, което довежда до истински страх от Бога, до едно истинско очистване, до скръб по Бога.
а не светска скръп. Да си спомнеш, о, колко беше хубаво при бат Тошо. Колко хубаво беше котлите с месото. Вижте, хора, които не са покаяни, съжаляват за миналото. Той е отзад и той казва, не си спомните предишните неща. Павел казва, забравям за задното и се простирам към предното. И знаете, днеска се радвах като малко дете. Викам, ей, Господи, разби още един идол, неосъзнат идол в моя живот. Мога да карам по-евтина кола. И вижте, в Евреи казва, не се впринчвайте с сребролюбието, но се задоволявайте с това, което имате. Защото казва, които ламтат, какво казва в 1 Тимотея 6 глава накрая? Които ламтят за обогатяване, казва, падат в пагубни и вредни страсти, които потапят човеците в погибел, разорение. Краят на това. И вижте, в Юда казва, че тези хора казват горко им, защото ходят по Каиновия път. Това са хора, които не могат да се намерят място. Винаги този човек, който им отпред им е крив, някой ги е погледнал, други не ги приел. Разбирате ли? Каинов път е път, където има самоволие. Вижте, Каин избра начина, по който да иде при Бога. Аз ще отида там, той не ми харесва. И вижте, тръгват от това самоволие. Защото казва, който търси своето желание, който се дали от другите, търси само своето си желание. И вижте, Каин имаше свое собствено желание. Той реши по този начин да иде при Бога. Ние не можем да променим стандарта и завета на Бога. И вижте, Каин, когато отиде, и той беше очуден. Как са Авел ще приемеш? И това е причината. Някои хора се чудят защо и не преживяват. Защо този човек преживява, а защо аз нищо не преживявам? Каин се разсърди. Разсърди се, че Авел беше приет. И знаете ли, стигна се до там, че той уби брат си. И след това, втората част на 11 стих на Юда казва, горко им, защото тичат, ходят. Тоест, ходят означава начин на живот. И казва, заради печалба се впускат, което означава главната цел. Заради печалба, казва, се впускат в Валамовата заблуда. Ние знаем живота на Валам. Дето каза, Господ вика не ме пуска. Аз искам, а Господ вика не ме пуска. Ако е до мен, И Бог му каза първия път и отново втория път. Защо се молиш за нещо, което знаеш, че не е Божията воля? Търсиш вратички, защото това показва желанието. Ето го моментът къде е. Нашите желания са тези, които, ако ние сме ги оставили в сърцето, плътски желания, Библията казва при мен, плътският човек купнее за плътското. И този човек купнееше за такива неща. Вижте, ако купнех за чужбината, щях да остана там. Имах невероятната възможност. Но вътре тук, вътре гори огън. Има свидетелство. Искам да бъда в България. Разбирате? Ако ти имаш отворено сърце и ако ти си искрен с Бога, Бог знае как да избави праведната, казва, и да ни води в Неговия път. И аз разбрах, че трябва да обърна гръб на цялото това нещо. Но искам да ви кажа, забелязвам един процес. Изкарване на неща. И ето днес беше поредния ден. И викам на жена ми, Ваня, това е последният ден. Просто и казах, решавам тая кола да я махна. Аз мога да се задоволя с нещо по-евтино. Не кола, която е скъпа. За тая кола съм дал 13 600 евро. Обаче аз мога да карам кола от 2000 лева. Примерно. Нали така? И ето, какъв е този акт? Вижте, Библията казва, задоволявай се с това, което имаш. Защо? Първо казва, не се впринчвай с сребролюбието. И вижте, когато човек е в дадена среда, това нещо определя менталитета му и начин на мислене. Аз бях в чужбината и в оня контекст на оная среда казах, това е колата. Обаче, когато се дойдох тук и видях нещата, и вижте, аз вярвам в този процес на очистване и на освещение, в който ние трябва да бъдем въвлечени всекидневно. Както къщата я поддържаме всекидневно, защото ако оставим от 91 година и кажем, тая къща е почистена 91 година, все едно да кажеш 91 година се покая. От тогава трябва да има промяна. Защото с всяко нещо, което излиза от нас, все повече и повече, трябва да отразяваме образа на Христос, защото това е целта на Бога. Вижте, с нощи ядях от това, не портокала, другото, как се казва, грейпфрут. Нали знаете грейпфрута, когато му махнеш ципата му е горчива. И си помислих и направих асоциация. Това е по същият начин, когато човек не гледа задълбочено на покаянието, на посвещението, на освещението в своя живот и когато излезе навънка, той с една горчива ципа.
Това е горчивата ципа на липсата на усещение на покаяние всекидневно в нашия живот. С други думи, може ли една домакина да каже 91 година, аз си очистих дома и това е. И когато влезеш вътре, 3 пласта пепел, дрехи, нахвърляне, чини и неизмити. Това е когато ние кажем 91 година, аз се покаях. Оттам на нататък почва един процес на усещение. И всекидневно, една ежедневна грижа, на която се дава приоритет, трябва да хвъркне. И трябва да се махне. Все повече и повече да направим място до такава степен, че нашето сърце да стане един олтар. Защото вижте, Божия син, когато влиза в домът, той казва, всички тия сребронители, какво бяха тия хора? Те отидоха в храма на Бога с едно човешко съзнание. И те казаха, добре, малко по малко, вижте плътта и плътските желания, как взимат превес в сърцето ни до такава степен, че когато ние идваме на църква, сега говорим в контекста на църква, идваме на църква, включили се телефона, излизат, влизат и забравяме, че идваме на това място да се срещнем с Бога. Защото казва, ревността за твоя дом ще ме изяде. И казва, писано е, домът ми ще нарече молитвен дом на всички народи. А вие го направихте, казва, разбойнически вертеп. Значи това е място на необуздана плът, на разбойници. Представете ли си? Това са тежки думи. И Божият син каза точно това. Аз искам моят дом да бъде молитвен дом. Това се отнася в контекста на църквата. Когато заедно като събрание идваме на това място, ние трябва да идваме със съзнанието, че аз отивам на среща с Бога. И вижте, аз вярвам, че атмосферата в църквата, аз копнея да го ида това нещо. В 1 Коринтияни не казва така. Когато вика се съберете, всеки има да предложи нещо. Защо? Защото Библията очаква. Вижте, това е виждането на Бога. И ние трябва да виждаме в ситуациите, в които сме, ние трябва да пречупваме през призмата. Примерно, в 1 Коринтияни Святия Дух чрез устата на Павел казва начина, по който трябва да е в църквата. В църквата, казва всеки, когато идва, има свидетелство, видение, откровение. Всичко трябва да става за взаимно изграждане. За да може църквата, брата и сестрата да могат да бъдат изградени. И казва, когато влезе невярващ човек, да се открият тайните му и да каже, наистина Бог е на това място сред тези хора. Това е картината. Вижте, една пророческа атмосфера, където Святия Дух е взел контрол над хората и самият Дух на Бога се изявява чрез всеки един. Защото на всеки един се дава проявяването на Духа. Както той иска и когато той иска. Ние не можем да го принудим, защото той е суверенен и както той иска и когато той иска. Но вижте картината, която аз виждам от Библията. Това е когато ние идваме. Представете ли си един човек, който идва със съзнание за Бога, изпълнен с Духът на Бога, бил е във връзка с Бога и идва тук и той ще даде плод. Той ще освободи това, което Святия Дух е направил. И това ще рефлектира върху животите, ще насърчи другите хора. И това е изграждане. И това е нещото, което Бог иска. И казва в Ефесяни 4 глава, че всяка една част съразмерно действа и допринася за растението на тялото. Амин. Това е, което виждам от Библията и това е, което трябва да бъде начин на живот в нашия живот. Така че, вижте, когато Божият син идва, тясно ли е в нашите сърца за него? Павел говореше там за коринтяните, казва, на нас вика не е тясно, но на нас вика е тясно в вашите сърца. Отворете, казва, сърцата си. Бог иска да отворим сърцата си. И аз вярвам, че ние трябва да копнем за промяна. Трябва да копнем за това истинско, дълбоко покаяние, освещение. И вижте, това, което искам също така да кажа тази вечер. Аз не знам, часовника не мога да го видя. Добре, не знам колко е часа. 9 без 20 ли е това? Добре, нали трябва да се съобразявам с времето. И когато говорим за това нещо, аз вярвам, че, вижте, когато Бог не вика в Неговото царство, на първо място, аз вярвам, че ние трябва да водим един всекидневен живот на покаяние в нашия живот. Ставам и казвам, този ден ти си го направил. Вижте, има един божествен ред в цялото творение. Ние виждаме дните, седмиците, месеците, годините. Слънцето и луната и звездите, всичко в един божествен ред. И ние виждаме в Исаия, че той управлението е на рамото му. Той управлява. Той е управител и господар на цялото творение. А той има ли управлението в твоя моя живот? Защото Давид казва, Господ е пастир мой. Кой е нашият пастир? Кое е това, което ни мотивира всеки ден да правим нещата? На кого се покоряваме? Има двама господари. Исус каза, не можем да служим на двама господари. И вижте, когато ние знаем и виждаме този божествен ред в творението, дни, месеци, години, всичкото това
съвършено подредено, чрез божествени закони, ние тогава идваме до Словото и виждаме ревността на живият Бог, че Той иска да има божествен ред и в Неговия дом, като цяло, като църква, и божествен ред, който да бъде и в личния живот. Амин. И вижте, както Библията ми говори за личностно съграждане, когато чета Библията и виждам Петър, който отива при Исус, Исус го пита, кой съм аз? И той казва, ти си синът на живият Бог. И той му казва, блажен си, Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това. Но Отец ми, който е на небесата. С други думи, това е свръхестествената намеса на Бога в личния живот на Петър, което означава, че ние имаме нужда от лично стоене пред Бога и от лично откровение от самият Бог, както Петър го получи. Защото той казва, това нещо е съграждане. И аз вярвам, че това е директно съграждане от Бога върху канарата Христос. Вижте, Исус Христос, камъкът, казва, който зидарите отхвърлиха, стана глава на ъгъла. И казва, който падне върху този камък, ще се пръсне, върху който падне, ще го смаже. И казвам, Господи, вижте как Библията определя. Той е жив камък. Отбран скъпоценен, Отец каза, ето полагам Сион, отбран скъпоценен камък. Никой не може да положи друга основа, освен положената, която е Исус Христос. И вижте, когато го четях това нещо, аз казвам, Господи, ти даваш, аз знам, че Бог не е един камък. Но има нещо, което Той иска да покаже с това сравнение. Това е, че е твърд и непоклатим. Вижте, империя след империя идваха и се отиваха. И мисля, че беше в Данаил 2 глава 45 стих. Ако не се лъжа, няма да отварям там. Там казва, че когато камъкът се откъсна не от ръка, и казва, той удари образа, т.е. тая цялата световна система беше на пух и на прах. И казва, той изпълни целия свят. Това е камъкът, в който вярвам. И знаете ли, нашата вяра, както той е твърд и непоклатим, по същия начин нашата вяра трябва да бъде твърда и непоклатима. Защото вие не вярваме и ние приемаме царство, което не се клате. Да. Амин. Слава на Господа. Царство, което не се клате. Той не се клате. Вижте, казвам го в контекста на това, когато всички тези главни свещеници, книжници, фарисеи дойдоха и бяха постоянна конфронтация, докато Исус беше в храма и Той установи един божествен ред. За този ред, който говорим в творението, Бог го има в творението. Обаче Бог иска да го има и в църквата, и в личния ни живот. И когато има божествен ред, какъв е този божествен ред? Възстановени взаимоотношение с живия Бог. Като църква и отделно като личности. Това е, за което църквата е направена. Да ходи с Бога, да има връзка с Бога. Както и една жена, която постоянно ежедневно общува с мъжът си. На всички нива. По същия начин ние трябва да бъдем познати от Исус Христос. Та когато хората видят нас, да не видят нас, но да видят Исус Христос в нас. И вижте, както този божествен ред беше и е в творението, по същия начин трябва да е в нашия личен живот. И когато Петър, аз вярвам, че насаме, защото Петър и Исус бяха там, насаме. И той каза, ти си Христос. И той му каза, блажен си. И вижте, това е личното съграждане на Бога в нашия живот. С други думи, какво означава това съграждане на канарата Христос? Означава личното и директно откровение от Бога в твоя, в моя живот. Не прави ние да стоим на канарата Христос. И с малко след това Библията говори и казва, че има и друг вид съграждане. Затова казва Исус Христос даде едни да бъдат апостоли, други пророци, евангелизатори, учители и пастири с цел изграждане на Христовото тяло, усъвършенстване на светиите. Значи това е другото, другото съграждане от Бога, което е чрез служенията. Затова казва, ние бяхме съградени, използва тая думичка, върху основата на апостоли и пророци, като е крайъгълен камък сам Исус Христос. С други думи, отделно като лично откровение за божествеността на Исус и като църква, съграждане на църквата чрез служенията. Ето колко е важно да бъдем в църква, да бъдем в божествен ред, защото нашият Творец, който създаде този божествен ред, той определя. Отец изпрати Сина, Сина изпраща апостоли, пророци, пастири, учители, евангелизатори. И ние, за да бъдем съградени, влизаме под авторитет. И тогава Бог започва да ни съгражда. И това е както тази ябълка, когато Дея обясних. Тя е насадена в двора ти и господарят започва да я обрязва, започва да я полива, да я копае, докато тя започне да дава плод.
И тогава Господар е радостен, защото дървото дава плод. Бог е радостен, когато ние даваме плод. Амин? И вижте, първият плод, който Той очаква от нас. Защо изпрати Йоан Кръстител? Йоан Кръстител дойде в духът и силата на Илия. И аз вярвам, че вижте, и в Лука казва, и в Матея говори, и в Марка, Йоан дойде в духът и силата на Илия. Да приготви за Господа благоразположен народ. Да обърне, казва, сърцата на бащите към синовете и обратно. И казва, непокорните към мъдростта на праведните. С други думи, това е Божието действие. Откъде започва то? От твоето и моето покаяние. Пророческият дух на Бога идва в църквата. Аз искам да ви кажа, аз се вълнувам във времето, в което живеем. Защото ние живеем във време, когато Бог подготвя сцената за последното съживление. Вижте, последната жътва. И ти и аз сме привилегировани. И аз не искам да спа там на последния ред. По никакъв начин не обиждам никого. Аз не искам да спа в църквата. Аз съм дошъл и оставях чужбината, оставях магазина, оставях камиона, оставях пушката, оставях папагалите, оставям всички тези неща, ги изкарвам, защото искам да му приготвя олтар. Искам да бъда обиталище на Бога. Искам да бъда изпълнен със Святия Дух, да излеза. И вижте, Исус за какво призова учениците? Той каза, следвай ме, защото аз имам план за твоя живот. Има една небесна квалификация. Вижте, хората отделят сумати години да отидат да направят една кариера. Не казвам нищо лошо, но има една небесна квалификация, която има стойност за вечността. И това е да бъдеш ловец на човешки души. Вижте, целта на ученичеството, каква е целта на ученичеството? Да принасяме плод. Какъв? Исус казва, не вие избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасяте плод и плода ви да бъде траен, каквото и да поискате от Отца в Мое име да ви даде. Вижте, много хора игнорират това и казват, сега ще ида при Отец в името на Исус, ще искам и Той ще ми даде. Ще да има друг път. Ако не принасяш плод, няма как да го даде. Вижте, Бог иска ние да бъдем плодоносни. И вижте, Той ги покани и каза, елате. И вижте, някои хора се чудат цял живот дали да служат. И един път с единият крак света и с единият крак църквата. Един път така, един път така. Петър и Йоан като чука. Яков и Йоан, завидевите синове. Петър с Андрей. Казва, веднага оставяха мрежата. И тръгнаха след него. И след това го питаха, какво ще получим ние? Каза го преди малко. Казва на всеки, вика, който е оставил. Разбираш ли, братко и сестро, тая вечер, че истинско покаяние също така върви с оставяне на твоите и моите човешки планове, за да може, защото Бог помазва само един план, Божият план. Божията воля. Има специфична воля за твоят и за моят живот. И вижте, аз съм много насърчен, защото докато чета Библията, аз виждам, че когато Библията говори за Божиите хора, каза го в Пловдив, ще го кажа и тук. Тя говори за връзка и за среща с Бога. Ако някой казва, че сме вярващи хора, означава, че ние трябва да имаме свидетелство в нашия живот. Амин. Какво е това свидетелство? На една жива, истинска връзка. И аз искам да ви насърча тая вечер да ви кажа, вижте, Бог дойде в живота на Авраам и той му говори, излез, защото имам план за твой живот. Бог иска ти и аз да излезем от нашите човешки неща. И ето това е причината да се върна от чужбина. Това е причината да се отказвам от неща. Защото аз искам Бога в моя живот. Искам да отида до това място, където капината да се запали в моя живот. Амин. Копнея, горя за това нещо. Искам го това нещо. И това е целта, с която не да са правилно интересен и на велик в никакъв случай. Но аз искам и да върна, защото Библията казва, че докато Моисей тръгна в тая права, Библията казва, че в сърцето на Моисей, вижте, в Евреи казва, че той се отказа да се нарича син на фараоновата дъщеря. С други думи, той скъса всички връзки с света. Готов ли си? Ако ти искаш да стигнеш до това място, защото вижте, когато ние виждаме живота на Моисей в книгата Евреи, говори и казва, че той виждаше невидимия. Това означава Бог да ти даде достъп, да виждаш, Бог да разкъса булото на този материалистичен свят, да ти махне всичките тия неща, всичките тия, както казва там на Павел в Деяние, тези люспи от очите. И ти да виждаш просто Божието царство, да виждаш невидимия. Това е невероятно, обаче има цена, която трябва да платим. И вижте, тя започва с една думичка. Бог гледаше, вижте, Библията казва, че Бог не се яви на Моисей в света. Докато той ходеше в меки дрехи, докато той копнееше, вижте, живеем във време и това е времето на Лаодикия. Днес ние срещаме хора, които казват в каква къща живееш, каква кола караш, колко пари взимаш. Това е мотив. И Лаодикийската църква каза, богат съм, замогнах се и нямам нужда от нищо. Исус дойде и каза, ти си нещастен, сляп, гол и сиромах.
И вижте, и на тая църква той казва, бъди ревностен да се покажеш. Чукам на вратата, махни това нещо, което пречи, защото тронът на човешкото сърце е определено Исус Христос да бъде Господар. Вижте, когато ходим с материалистичен ум, преди малко цитирах един стих, Юда 11 стих, казва така, казва, ходят по Каиновия път, пускат се, с други думи, това е прицелната точка. Заради печалба се пускат в Валамовата заблуда и погиват в Кореевото упорство. Вижте тактиката на дявола. Да бъдеш един самоволен човек, да си правиш каквото искаш, той е пастор, не ми харесва, оля не ми харесва така. Вижте, това е Каинов път. Казва, първо то започва с своеволие. Каин си дойде, вижте, не по начина, по който Бог иска. И ето за това говоря за божествен ред. Когато ние идваме на църква, ние трябва да знаем, че Божият син, вижте в Откровение, той казва, той ходи сред църквите. И той наблюдава състоянието всеки един. Той казва, знае твоите дела, знае търпението ти, вярата ти. Но той също знае областите, от които ние се нуждаем. Всяка една църква, с изключение на Филаделфийската църква, на това какво каза? Имайки малко сила, пак си устоял за името ми и си опазил моето слово. И казва, понеже си опазил заповедта да търпиш, казва, и аз ще опазя тебе от изпитанието, което идва да изпита цялата земя. Вижте, Бог гледа нашето отношение към Неговите заповеди, към Неговия стандарт. И трябва време да разберем. Вижте, Исус предупреждава и казва, ние да не търсим всичките тези неща. Сигурно с материалния свят няма. Светът е изправен. Вижте, по новините очакват епични икономически кризи, световен икономически крах. Аз не съм тук да те плаша, но ние живеем в последното време. И както беше в Египет, на египтяните беше тъмно, но на израелтяните беше светло. И ти избираш да бъдеш на тъмно или на светло. Ако ти си с Бога, ако ти ходиш в покаяние, ако ти ходиш в посвещение, ако ти си покорен и всекидневно очистваш и усещаваш сърцето си и търсиш живият Бог като едно изгубено дете, тогава на теб ще стане светло. Тогава неговата светлина ще озари. Тогава той ще дойде. Вижте, Авраам, Божият човек, когато Стефан говори за Авраам, ни казва, Бог на славата се яви на баща ни Авраам. И аз се вълнувам от това нещо и казвам, най-скъпото нещо, което мога да имам, е връзката с Бога. Авраам го оцени. И до ден днешен Библията говори и казва, че когато говори Библията за Авраам, говори за среща и за връзка с Бога. Когато говорят за теб и за мен, за какво говорят? Какъв си бил или що си бил? Ние трябва да оставим белег. Тук някой живя и той имаше връзка с Бога. Амин. Това е, което виждам от Библията. Докато учениците бяха там, Библията казва, те бяха неграмотни, неучени човеци, но познаха, че са били с Исус. Могат ли хората навънка да познаят, че ние сме били с Исус? И затова ви казвам, това беше мотива да се върна. Сърцето ми гори и искам да бъда с Бога, искам да имам връзка с Бога. И това е за което твоето и моето сърце трябва да гори. И затова ние трябва да бъдем ревностни да се покаем, защото осъзнавам, че ако аз не се покая, няма как Божият син, вижте, има един, който помазва не човешка ръка, а пробойната ръка на Исус Христос. Той е помазаникът, той е Божият син. И той е, който взима и помазва, той е, който взима и потапя във всякия дух и в огън. И той е същият. И той чака твоето и моето сърце да стане един олтар. Вижте, той е свят. И той заповядва. Когато той отиде и когато измъкна Израел, изход 19 глава, той говори и казва, вижте какво сторих на египтяните, а как носих вас на орлови крила и ви доведох при себе си. За какво Бог ни е довел при себе си? За да има връзка. За да има връзка. Адам изгуби връзката с Бога. И разбирам, че най-ценното на тая земя, вижте хората в последните дни, казва Библията, че хората ще бъдат от силни времена. И казва, ще бъдат сребролюбиви, знаете всичкото това нещо. И накрая завършва и казва, отречени от силата. Защо? Защото, вижте, нашият егоизъм прави така, че ние да не бъдем в това измерение на Бога. Егоизъм, аз, мен, моето, търсим, тук ходим, правим какви ли неща, аз, мен, моето, само и само да оцелим. И Павел казва, ако само в този живот се надяваме на Бога, ние сме повече за окаяни от всички хора. Бог не иска да бъдем да оцеляваме, Бог иска да бъдем канал на Неговата сила. И Библията казва, че Исус Христос излезе от пустинята с силата на Духа. Това е целта на Бога за църквата. Исус показа как един човек в тяло може да ходи в божествен стандарт, чрез Божията благодат, чрез Святия Дух и да излезе от пустинята, защото песен на песните казва, коя е тая, която излиза от пустинята? С знамена славна. И вижте, Господ
иска славата на църквата. И чуйте, Исаия 60 глава говори и казва: стани и свети, защото славата Господна дойде. Стани и свети. Аз вярвам, че това е пророческо време и това е мигът, в който ние трябва да станем като църква и да светим отвън, да кажем на другите: елате на хълма Сион, има спасение, елате при Исус. Ти и аз сме тия, които трябва да възвестяваме Неговата светлина. Защото това е пророческо време. И ти и аз трябва да разпознаваме времената и да се вълнуваме. И аз днеска се вълнувах и казах: Исусе, благодаря ти, още един идол ми осъздат от моето сърце. Очиствай, обрязвай до дъно, Господи. Амин. Това е за който копне. И Библията казва: Господ, твоя Бог ще обреже сърцето ти и сърцето на потомството ти, за да любиш Господа. Вижте, първата заповед. Знаете ли защо Бог я даде? Защото първо Той изпълни към нас. Той ме обича с цялото сърце, с цялата душа, с всичката сила. И Той ревнува за теб и за мен. Бог е ревнив Бог. И вижте, до такава степен дявол държеше човечеството. Исус дойде и каза: колко струват? Аз искам да ги имам. И Той казва: твоята кръв, твоят живот и твоята сълза. Исус казва: свърши се на кръста. Платено е. Платено е. Света е светих. В Стария Завет Библията казва: завесата на храма се раздра отгоре до долу и Бог излезе, за да обитава в твоето и моето сърце. Вижте, Той го направи. Той даде Неговия син. И вижте, Той не може да излезе, защото Той е Бог на завета. Той е Бог на завета. И докато Исус не плати цената, докато Исус не проляде до последната капка кръв, Той каза: свърши се. И тогава Бог от Стария Завет разкъса, казва Библията. Вижте, козяка, тая завеса е била като един голям дебел козяк с човешка ръка. Не е възможно. И Божиите ръце взеха и разкъсаха това място, което ограничаваха Бога, което не даваха достъп на Бога до човешкото сърце. Но Исус Христос направи пътя. Исус Христос проля кръвта. За да може сега тая кръв на Исус Христос, казва, като извърши очищение чрез себе си, седна отдясно на величието в небесата. И вижте, тая кръв е, която очиства нашия грях, за да може Той да дойде да обитава. И Библията казва: не знаете ли, че сте храм на Святия Дух? Трябва да се изправиш утре сутринта и да крачиш из твоята стая и да казваш: аз съм храм на Святия Дух. Аз съм определен да имам връзка с Бога. Купне ли твоето сърце да се срещне с твоят Създател, с нашия Създател? Това е смисълът на живота. Библията казва, че смисълът на човешкия живот не се състои в изобилието на имота. Исус каза ние да не се събираме съкровища на земята. Има съкровище на небето. И аз разбирам, най-голямото съкровище, братко и сестро, тая вечер искам да ти кажа, това е връзката с Бога. Амин. Няма по-голямо съкровище, няма по-голяма сигурност от връзката с Бога. И следствията са. Вижте, когато Исус Христос установи Неговия божествен ред в храма, т.е. в църквата, вижте, когато ние се покоряваме от сърце на Божият завет, на божествен ред, когато идваме на църква, ние не трябва да идваме с такъв менталитет. Телефона включен, говорят, разкарват се, просто за какво? Аз не говоря за вас, аз говоря по принцип. Вижте, в църквите има много галимация. Съгласни ли сте? Да. Има го това нещо. И вижте, и хора пускат се телефона, звънат им телефони. Що си дошъл на църква, когато представяш ли се ти с твоята годеница да се срещнеш малко преди брака и тя копне да те види. И някой те звъни на телефона и ти се обръщаш и половин час отиваш. След това се връщаш при нея, пак някой се обажда. Тая годеница какво ще каже? Това ли е човека, който е за мен? А защо го правим това нещо с Бога? Разбирате ли? И лично аз съм решил. Аз искам да имам това съзнание, защото когато отивам, аз отивам на среща с Бога и да чуя това, което Бог има за мен. Амин. Защото, вижте, преди няколко дена това, което преживях, аз съм го чувал от хора, аз знам това нещо. Но когато ти го чуеш отвътре, че ти си създаден да имаш връзка с Бога, искам да ти кажа, че това е целта и предназначението ти, моето и твоето. Амин. Тая връзка ние опазваме ли? Вижте, за тая връзка какво струваше на Исус Христос, за да имаме? На кръста Той беше повесен на кръста, кръвта му се лееше, подиграваха му се, сложиха му трънен венец, всичките тия хули, подигравки, всичкото това нещо Той го понесе.
с една цел. Библията казва да ни върне обратно при Бога. За какво? Казва, вижте как аз ме нося на орлови крила, да ви доведа при себе си. Целта на Бога, защо ти си, сега не си в този свят? Бог те е довел при себе си, за да може връзката между Него и нас да бъде възстановена. И това те прави човек със смисъл в живота. И чуйте, това, което искам да ви кажа тая вечер. Авраам откликна. Господ дойде и каза, излез, имам план. Той му каза, ще благословя, ще отправя за благословение. Нали, знаете, от 1 до 3 стих, 12 глава на Битие. И когато Авраам тръгна, Авраам започна да преживява невероятни срещи с Бога. И чуйте, Бог има Божия съдба. Както той имаше за Авраам Божия съдба. По същият начин аз се вълнувам, че Бог има Божия съдба. И това е хъсът, който аз имам. И аз знам, че един ден, както тая капина се запали за Моисей, тя може да се запали за теб и за мен. С други думи, това е среща с Бога. И ние имаме нужда да познаем живият Бог. Защото Божието Слово казва, людите, които познават своят Бог, а познавам на Бога означава връзка с Бога. Вижте, Адам позна жена си, което означава той се свърза с нея. Библията казва, че ние сме направени по Божий образ с цел да имаме това взаимоотношение. Библията казва, едно ходи по Бога, но и също беше човек, който ходеше по Бога. Авраам ходеше с Бога. Ти и аз сме направени. Осъзнаваме ли това нещо всеки ден? И тия ежедневни неща, които идват, им даваме приоритет. Чуйте, те заглушават най-важното в нашия живот. И ние трябва да даваме приоритет на Божиите неща. Приоритет на връзката с Бога. Всеки един ден, когато ти си пренебрегнал молитвата, пренебрегнал си Бога и ощетяваш себе си. И това ден, 2, 3, седмица, месец, вземаш да изсъхваш. Животът ти става унил. Защо? Защото си пренебрегнал най-важното. Исус каза, че смисълът на човешкия живот не се състои в това ние да оцеляваме и да имаме малко повече в джоба. Защото Лаодикийската църква каза, да, богат съм, замогнах се. Вижте, там беше едното за сметка на другото. Те бяха оставили духовното, тая връзка с Бога, което е истинско съкровище и богатство. Осъзнаваме ли тая вечер това, че ние сме направени по невероятен начин? Бог взе пръста, моделиране, вдъхна в ноздрите жизнено дихание. И човекът стана жива душа по Божий образ. И това, което струваше на Исус най-скъпото, живота и кръвта на Бога, струваше с каква цена, с каква цел Той направи това нещо. Да се възстанови връзката. Вижте, ние сме спасени, ние само да кажем благодаря на Бога, аз съм спасен. Да, ние приемаме и благодарим на Бога за спасението. Но ако ти си загубил връзката с Бога, тогава ще те ползва ли това спасение? Защото Исус казва, не всеки, който ме казва Господи, Господи, ще влезе в небесното царство. Но само който върши. Вижте, не е възможно да вършим Божията воля, ако ние нямаме една жива истинска връзка с Бога. Вижте, хората, които ще достигнат този свят, са тези хора, които са развили взаимоотношение, истинска връзка. Докато Авраам се молеше, Бог чуваше, когато той имаше проблем и имаше нужда от дете. Той каза, Господи, какво ще направиш, защото той Елизар от Дамаск ще наследи. И тогава той чуваше. Вижте, връзка означава. Връзка означава едната страна да чува и другата страна да чува. Когато ти се пребереш, ти чуваш съпругата ти и комуникираш с нея. По същия начин трябва да бъде с Бога. Не случайно Библията дава примерът за мъже и жената и за Христос и църквата. Ние сме в заветни взаимоотношения. И вижте, важното в този завет ние трябва да осъзнаваме, че този Бог, истинският Бог, живият Бог, Той е посветил себе си на нас. И когато ти го осъзнаеш, това трябва да произведе истинско посвещение. Защото посвещението е истинският белег за това, че ти си заветен човек. Посветен означава заветен. И вие знаете, когато Бог дойде и с завет се обеща на Авраам и му каза, Авраам, тая земя давам за вечно притежание, за вечно наследство, на твоето потомство, за вечни времена. Всеки един, който стъпи в земята на Израел, ще има проблеми с Бога. Защото книгата Даниил казва, че не някой друг, а самият архангел Михаил е този, който охранява Божия народ. Заедно с воинство от ангели, разбира се. И вижте, там той заповяда един закон за обрязването. И малко по-късно ние виждаме в Второзаконие 30 глава 6 стих да казва, Господ твоя Бог ще обреже сърцето ти. Бог иска обрязани хора. Вие знаете от книгата Исус Навин, където казва Бог на Исус Навин, сега искам тук да ги обрежеш, за да могат да продължат по-нататък. Ако ние искаме да продължим с Бога, чуйте, Бог иска Неговите хора
да бъдат заветни, обрязани. Обрязан от всичките тия неща, които преди малко казах. Всичките тия неща, които не спират от Бога. Всичките тия пороци, нечистоти, идоли. Библията казва, че сребролюбието е корен на всяко зло. И казва, че то е идолопоклонство, поради което идва Божият гняв. Ние трябва да изпитаме сърцата си. Защото аз вярвам, че както ще има изненадани хора при грабването, по същия начин ще има изненадани хора, които ще останат тук. Не всички ще отидат на небето. И ние наистина трябва, Библията казва, със страх да изработим спасението си. Да не би по някакъв начин да съм допуснал грях, който да прекъсне най-важното в живота. Връзката с Бога. Исус каза, отделени от мене не можеш да сторите нищо. С други думи, нямаш ли връзка с Бога, на какво се надяваш? Да оцелеш по някакъв начин, да отидеш в чужбина, да направиш това, да направиш друго. И вътре има една празнота. Защото тронът на човешкото сърце е определен за него. Затова той разкъса светая. Това място, където беше светая, светих Стария Завет. И той се устреми към твоето и моето сърце с цел да възстанови връзката си. Ние не заслужавахме това нещо. И вижте, няма такъв Бог. Всички други божества на света, в кавички с малка буква, те искат жертви. В Стария Завет имаше жертви, които принасяха. И имаше такива идоли, които просто на ръцете им оставяха малко дете и тук бяха напалили огън и хвърляха живо детето в огън. Господ каза, през ум не ми е минало такова нещо. Вие да правите такива жертви. Синовете ми и дъщерите ми да ги пренасяте в огън. Вижте, какво искам да кажа? Всички тия божества, които дяволът е измислил, защото той е експерт на религиите. Той ги е измислил и те искат всичките жертва. Нашият Бог стана жертва за нас. За да бъде възстановена връзката ни с Него. Колко, вижте, цялата тая вселена, всичките тия галактики, цялото това нещо. Библията казва, че земята е като нищо пред Него. Народите са като капка от ведро. Цялото това нещо. И ние сме като едни мънички прашинки. И Той дойде и стана част от нас. За да ни върне обратно при себе си. И да имаме отново. Чуйте, тая вечер, това, което искам да кажа, смисълът на човешкия живот се състои във връзка с Бога. И Отец, Библията казва в Ефесяни, че Той е дал достъп. Не се ли радваш тая вечер, че ти имаш достъп? Отец каза, влез, можеш да влезеш. Там, където съм аз, чрез кръвта на моят син. Библията казва, имаме достъп чрез Исус Христос в Святия Дух. Не само, че Исус Христос направи пътя до Бога да бъде открит за нас, да имаме достъп до нашия Бог. Но Той изпрати Святия Дух да ни учи, да ни управлява, да ни води, да свидетелства в нас. Невероятно е. Няма такова учение. Няма такава религия. До такава степен, че вижте на последната църква, която е Лаодикия, той казва, който победи, ще дам да седне на моя престол. Вижте, той е готов и престола си да сподели. Царят на царете. Ако ти и аз се покаем истински, ако ти и аз държим на връзката си с Бога, една истинска, жива и непрекъсната връзка, където ти чуваш Той да говори и Той чува теб да говориш. И има едно истинско взаимоотношение. Затова казва, людите, които познават своят Бог, с други думи, те, които са свързани, имат развито взаимоотношение. Затова ние трябва да полагаме грижи всекидневно в нашия живот и да даваме приоритет на това нещо. Амин. Защото вижте, когато ние започнем да даваме приоритет на други неща, ние губим най-важното. И ние губим вечността. И вижте, много хора, както Каин, който чу и той не прие, Бог го отхвърля, защото той има хора, които искат да идат при Бога по техния начин, с техното разбиране. Бог е поставил стандарти. Дори за Израилов, Евреи 8 глава, той казва, те казва, не устояха в завета ми и аз го оставя. Ние сме в заветни взаимоотношения. И този завет е направен чрез кръвта на Исус. Целта в този завет е взаимоотношението между нас и Бога. Вижте, помирение с Бога, мир с Бога, чрез Исус Христос, чрез това истинско покаяние, да се върнем обратно и да имаме тая жива връзка с нашия Бог. Амин. Амин. Бог да я благослови. Амин. Амин. Аз ще спра до тук. Нека да се помолим.